Чака да ми... Малко ще окадим, ама навика си навик. Тая зона мислех бе, човек. Да, да, за тая зона мислех, викам бе, знам, че беше едно гористо такова, за тая зона си мислех. Там бесед ли са? Бесед са, да. Как го правиш, бе? Ето тук, в ръкоща. Ето тук. На зъбенто.
като не ползвам такива работи, не разбирам. Айде, повече. Тук ги писа, добре. Нещо, да, има и на мен нещо. Аз още не